пчеларството в България преминава през криза, смятат от бранша. Тя се състои в неблагоприятни климатични условия, нисък добив на мед, липса на достатъчно медоносна паша, отлив на квалифицирани практикуващи пчелари и застаряващи хора заети в занаята. Освен това, ниски изкупни цени и нестабилен пазар. Какви са възможностите за сектора, разговаряме с Михаил Михайлов, председател на областен пчеларски съюз. Първо, както знаем, подвижното пчеларство е възможност за повишаване на добива. Възможно ли е у нас и какви са рисковете? Един така съществен недостатък при стопанистването и отглеждането на пчелите е това, че те са ситуирани главно в населените места, в дворните места. Не могат да излезат извън тях, т.е. там при масивите, където са земеделските култури, което е най-добре, защото тогава ще отпрашват по-добре, по-близко са разположени, но не може да се изнесат при ситуацията, която се намираме, тъй като няма защита, няма охрана, нито една застрахователна компания не иска да ни, как се казва, застрахова за това, че имаме отравяния, имаме кражби. За тези две застрахователни събития нито една компания не застрахова. И затова пчелите са в дворните места, в урегулирани и неурегулирани поземлени имоти. Но подвижното пчеларство е нож с две остриета. От една страна по-високи добиви, опрашване, от друга страна опасност от разпространение на болести, гнилцови и други заболявания. Така че на подвижното пчеларство трябва да се гледа много сериозно. Там трябва да се вземат много мерки, освен тези, които са предписани, главно за запазване на здравето на пчелите. Това също така до сега показва, че подвижното пчеларство не е разпространено в нашата страна. Единици са тези, тъй като там трябва съответно платформи, т.е. трябва да има инвентар, който не всеки може да си позволи. Има предвидени от Земеделското министерство средства по мярка А, техническа помощ за пчелари и сдружения на пчелари, за закупуване на такъв инвентар. Безспорен факт е, че Източна Европа може да се похвали с дългогодишни традиции в производството на пчелни продукти. Те са добре приети в западната част на Европа, но най-често стигат там като суровина, която преработвателите опаковат, а търговците продават. По тази верига най-често добавената стойност остава в последните две звена. Може ли това да се промени? Може, при условие, че имаме контрагенти от другата страна, че имаме договаряне и че най-вече гарантираме с качеството на пчелният мед. Трябва да имаме марка, българска марка мед. Това ни е голям недостатък, голям кусур. Нямайки такава марка, ние няма с какво да, как се казва, се легитимираме, че този мед е български и той е с най-добри показатели. Физико-химични, органолептични и други показатели. Според Михаил Михайлов, пчеларските организации са много и този, който трябва да ги обедини, е Земеделското министерство. Нямаме това, което искаме, т.е. да има обединение. Нямаме обединителна организация за всички организации, но основните са в тази нашата. Обединен български пчеларски съюз. Другите са сдружение на майкопроизводители, сдружение на жените, профилирани биологично пчеларство и други. Т.е. те са поделение на тази обединена организация и могат да бъдат и те са тук. Вие можете ли да ги обедините и да излезете с обща марка на европейския пазар? Да, може, при условие, че Министерството застане зад нас. И Министерството на земеделие, храните и горите, и министъра лично, до сега нито един министър от близо 30 годишни промени не е изпълнил, всъщност това от 2003 година, не е изпълнил изискванията на закона за пчеларството, при което той отговаря пряко за сектора и съответно може да извърши именно тази дейност, да признае една организация, която да представлява сектора в България.
т.е. това е дело на Министерството и персонала на министъра. Ако министъра го направи, тогава е най-лесно за нас ние да се обединим. Ние имаме диалог основно в рамките на консултативния съвет и извън него с доцент доктор Янко Иванов, заместник министър, който отговаря за пчеларството, с Силвия Василева, зооинженер Силвия Василева, която е директор дирекция животновътство, с Марията Нейкова, с Сийка Пеева, т.е. с тези, които отговарят пряко за пчеларството. Имаме диалог. И говориме непрекъснато, срещаме се за това, че трябва да се работи в полза на пчеларството и в полза, как се казва, не само на бранша, тъй като пчеларството свързва секторите земеделие и животновътство. И, как се казва, има чуваемост, но това, което е направено до сега, е недостатъчно. Основното е това да имаме българска марка МЕД, да имаме български етикет на тази база изработен и да имаме една организация, която да ни представлява. Само тогава нещата ще се оправят и ще имаме силата, как се казва, да наложим наши решения. А ние виждаме най-добре къде са проблемите на пчеларството. По темата разговаряхме и с други пчелари, от което стана ясно, че мненията са различни. Георги Георгиев практикува пчеларство в Ямболско и представя браншовата организация на региона. Трябва да се обединим. Както знаете, в България има много различни дружества, различни председатели и всяко едно дружество има различно виждане. Трябва да бъдем единни, да се обединим по този начин. Не само ще успеем да приборим големите прекупвачи, а ще успеем и да се отстояваме позициите на както на българския пазар, така и пред компетентните органи, контролните органи. При условие, че имаме обединение, аз смятам, че имаме успех. Интересно е, че всички това го осъзнават, всички го казват, но то не се случва. Откъде трябва да тръгне инициативата? Инициативата трябва първо да имаме едно общо национално събрание пчеларите в България, за да можем да си председателите на пчеларските дружества, да си уеднаквим вижданията и всяко дружество да постигне компромис. Защото за Ямболския край, примерно, е един проблем, а за друг Плевенския, както знаете, тази година е основният проблем на травенията. По този начин, когато ние успеем да уеднаквим изискванията към по-висшестоящите органи, можем и да постигнем ефект. Всичко зависи от нас. Ако ние поставим точно ясни изисквания на Министерството и както имаме закони за натравянията и ние успеем да се извоюваме и контрол върху тези закони, нещата ще се подобрят. Всичко е в наши ръце. Тази година по новата национална програма има и подкрепа на пчеларски дружества, което ни поставя в по-добра изгодна позиция. Защото до сега, знаете, пчеларското дружество издържаше единствено само членски внос, а той е минимален. Чрез подкрепа на Европейския съюз и на Министерството на земеделието, самите дружества вече имат по-добър трамплин за изяви. Пчеларите са единодушни, че не искат да изнасят мед на занижени цени, но са на различни мнения за това кой има отговорността за уреждането на това. Най-жалкото е, че всичко минава през търговеца. Търговеца диктува цените, условията, всичко, което попадне при него, се променя и става фалшификат. Ядеме китайски, украински мед, а нашия мед, който е изключителен. България има над 4800 вида разнообразна цъфтяща растителност. От край време този район на Балканите, основните продукти, които са изнасяли древна България към богатата Византия, това са били мед и восък. Стратегически продукти, защото предимно армията ги използва за импрегнация, за храна, за лекуване. И сега в този момент изведнъж се оказва, че нашия хубавия мед го ядат германците, примерно, а пък тук ядем разни буклуци. Никаква перспектива, защото изкупните цени са смешни и крах, загуба за пчелари и за държавата, разбира се, защото този отрасъл пропада. Представихме ви проблемите, възможностите и плановете за пчеларството като бизнес. Пчеларите са обезкуражени от състоянието на сектора и се надяват на промени, за да може той да стане по-конкурентоспособен.